1908 година. Месец август. Късен летен следобед. Неусетно се стъмва. По издълбаните селски пътища тихо скрибуцат дървените волски коли, теглени от морни волове. Всички се прибират в селото след тежка земеделска работа за почивка и отмора. Не след дълго селото напълно утихва. Само тук-там се чува приглушен кучешки лай. Пълна тъмнина обгръща схлупените селски кащурки, дървета и прашни улици. В това време от един прозорец на селската община наждуха светлина. Това е стаята на кмета. Лойната свещ, поставена в очуканата черипена паничка, слабо примигва. Тази нощ общинските съветници не спят. Предстои им да вземат окончателно решение по най-важния въпрос – да се построи ново училище в селото. Един по един те пристигат – прашни, небръснати, уморени. Свещта примигва от време на време. Ту се засили, ту загасне. За да започне заседанието, трябва да дойдат още двама съветници – Вълчо Стоенчев и Юсеин Чортанов. Кметът Илия Маринов може да започне и без тях, но той цени личността на Вълчо Стоенчев. До този момент старото училище е било съвсем недостатъчно и примитивно. По-голяма част от хората казвали: селото ни е голямо. Децата ни трябва да има къде да се учат на четмо и писмо. В кметската стая за пореден път общинските съветници се препират да се строи ли или не ново училище. Някои от противниците предлагат да се отложи въпроса за по-късно под предлог усилената земеделска работа. В този момент съветникът Вълчо Стоенчев неусетно и незабелязано от другите се премества до мигащата свещ, издува небръснатите си бузи и я духва. При пълна тъмнина и тишина кратко и убедително казва: Господа, искате ли вашите деца, внуци и правнуци да бъдат във вечна тъмнина, както сме ние тук сега? Или да живеят в светлина и да гледат напред? Помислете как трябва да гласувате. След тези думи той удря няколко пъти с чакмака в кремъка и пали отново свеща. Заседанието продължило. Кмета приканил съветниците да гласуват и за негова голяма радост всички решили да се започне строежа на ново училище. Въпросът най-после е решен. След тази новина в селото настъпва същински празник. Хората заявяват, че ще дадат своя труд за бързото изграждане на училището и работата започва. С ръчните ръце на майсторите от град Трън, ентусиазма и доброволният труд на цялото население правят възможно построяването на тази внушителна сграда само за 3 години. Всички славяновчани се преминали през това училище. Научили са се на четмо и писмо. И днес тази внушителна и красива сграда прави чест на нашия град и е негова истинска гордост. Малкото пламъче на свещта запали огъня на знанието, което вечно живее, предавано от поколение на поколение в нашия град. Аз се прекланям пред това, което са направили предците и трябва да сме благодарни. Очевидно, те са знаели максимата, много важната и древна максима. Ако мислиш за година напред, сей пшеница, за 10 години или 20 напред засаждай плодни дръвчета и лозе, а за 100 години напред, ако мислиш, възпитавай хора. Ето това е техния подвиг и Славяново е задължено към тези хора. Средно общо образователно училище Христо Ботев в град Славяново навърши 1 век от своето откриване. Днес учебното заведение е коренно различно от това от преди 100 години. Един амбициозен колектив, под вещото и неуморно ръководство на директорът Лили Манолова, си е поставил нелеката задача не само да съхрани учебното заведение, но и да го направи модерно училище, което привлича ученици. Кулминацията на тържествата бе юбилейният концерт, който събра на 25 май в сградата на Народно читалище Климент Браницки десетки жители и гости на Славяново, бивши възпитаници на училището, пенсионирани преподаватели и официални гости.
Лили Манолова благодари на хората, подпомогнали финансово организирането на честванията. Сред тях и група младежи в тежко социално положение, които събраха парите, с които е направена табелата на капсулата с посланията към бъдещите поколения, която трябва да се отвори след 100 години. Ние трябва да бъдем патриоти днес и сега и да действаме, защото времето ще отмине и ние ще изпуснем всички възможности за нашето по-добро бъдеще. А бъдещето на нашето селище е нашето училище, защото, както са казали древните възрожденци, едно селище без черква и без училище е като кладенец без вода. Спомените на десетки бивши възпитаници на СОУ Христо Ботев, град Славяново, живеещи в различни региони на страната, бяха събрани в юбилеен филм, който присъстващите в залата успяха да видят. А нестихващите им овации бяха за юбилейния спектакъл «Дай бабо огънче», в който взеха участие самодейни състави с възпитаници на училище. Специално за концерта бе възстановен и танцът Комицко либе на бивши участници в танцовия състав под ръководство на Ангел Меченски. Юбилейните чествания успяха да се превърнат в събитие за малкото населено място и доказаха, че и днес училището е място за просвета и култура, че огънят на знанието продължава да се предава от ръка на ръка, от поколение на поколение. Нашето училище е едно от учредителите на Асоциация Кембридж училища в България, която представлява доброволно организиране на училищата с цел подобряване нивото по английски език. Като членове на тази асоциация, наши ученици участват ежегодно в състезанията по английски език, които включват ученици от начален, прогимназиален и гимназиален етап. Състезанието се провежда на 2 етапа – вътрешноучилищен и национален, като на националния етап се събират най-добрите деца от цялата страна. Партнирайки се с тази асоциация, ние имаме възможност да работим в близост с едно от най-старите и авторитетни издателства в света – Cambridge University Press, като имаме възможност да ползваме най-модерните издания и пособия за преподаване на чужд език. В нашето училище традициите в туризма са отдавнашни. Трудно убедихме родителите, че не е опасно децата да ходят по планинските пътеки. Провеждахме съответната подготовка. Събирахме и родителите, разяснявахме при лошо време какво се прави в планината, раницата, зареждане на раницата, екипировка на учениците. Вземахме дори родители с нас, докато всички се съгласиха, че здравословният живот на учениците е свързан с ходенето в планината. Недостатъците не са хубаво нещо, но всички ние си ги имаме. И никак не ни е хубаво да ги чуем от някого, от непознати хора, съвсем не е добре. Затова ние решихме да се създадем едно сатирично студио, в което да влизаме в различни роли и да разказваме за недостатъците си и да се смееме над тях. 6-та година вече работим в музикално-сатиричното студио «Усмивка», в което разказваме за ежедневието си, за мечтите си, за известни личности покрай нас или в нашето селище и по този начин се смеем и по този начин се радваме, като виждаме себе си в огледалото. След това ставаме различни. Така проучихме в Габрово, че се провежда един фестивал на хумора «Смехурко» за малките деца, смехурковци, и нашите ученици решиха да се включват винаги в него. Ходим, включваме се, играем в сценки, танцуваме и почти всяка година спечелваме награди. В края на месец април 2015 година в СОУ Христо Ботев беше открит медиен център. В него се намира училищната библиотека и са обособени кътове за четене и подготовка на проекти от ученици. Проектът за изграждане на медийния център
е реализиран с финансовата подкрепа на дружеството от Кайзерслаутерн, приятели на Славяново, с което ни свързват дългогодишно приятелство и партньорство. Стария физкултурен салон по лечебна физкултура от времето, когато в училището е имало оздравителни паралелки, е превърнат в мултифункционална зала с интернет връзка, където се провеждат уроци, училищни конференции, презентации, дискусии. Добрата материална база и използването на съвременна техника в процеса на обучение, заедно с интерактивните методи на обучение, са изключително важно създаване на позитивна учебна среда, която спомага за социализацията на младите хора. За мен е удоволствие, са били удоволствие годините, през които съм прекарал в училището, защото имах възможността да съвместно с ръководството на училището и лично директорката госпожа Лили Манолова да въведем през 2005 година в училището профил предприемачество и бизнес по учебните програми на фондация Junior Achievement България. Тогава годините бяха много благоприятни за въвеждането и ние откликнахме на повелята на времето и нуждата от подобно образование за младите хора, тъй като още от самото начало разбрахме, че обучението по тези програми е на едно съвсем по-различно ниво от тогавашното образование, а и в днешно време все още програмите на Junior Achievement са едни от водещите програми по предприемачество в цялата страна и не случайно те набират скорост и в много училища постепенно се въвеждат дори в прогимназиален етап и в начален етап. Сложността на икономиката може да се представи на малките ученици в класната стая по лесен и занимателен начин. От малки децата имат свои мечти за някоя професия. Те я представят в своите игри, в своите рисунки. Познавайки добре детското любопитство, се заех с инициативата да ги запозная с множеството от професии и значението на всяка една от тях. Един ученик ме попита: „Госпожо, как хората печелят по много пари?“ Това ме наведе на идеята да разделя децата в групи и всяка група да създаде идея за свой бизнес, като им посочих определени природни ресурси. Те създадоха невероятни идеи за създаването на спа-център в Славяново, тъй като имаме минерален извор, и предприятие за сладка царевица. Те разбраха какви суровини са необходими, какви машини участват, взимаха решения откъде ще намерят пари, за да разкрият своя бизнес, какъв е риска, а също така каква е рекламата за този продукт. За децата е празник, когато има такива уроци по предприемачество, защото ние каним родителите, а децата се чувстват много горди от това да покажат своите умения, а също така каним доброволци и консултанти. Чрез всички тези дейности децата стават по-самоуверени, по-мотивирани за работа в екип. Те формират умения да планират своята дейност, да зачитат мнението на другите и да стигнат до общо решение. Убедена съм, че всичко това, което се формира в часовете по предприемачество, ще им помогне в бъдеще за избора на професия и да се реализират. Проект „Успех“ е един от най-успешните проекти, по които работи нашето училище. Основна цел на този проект беше да се осмисли свободното време на учениците чрез участието им в различни извънкласни, извънучилищни дейности. За период от 4 години обединихме учениците, може би повече от 30% от тях, в дейности по различни тематични направления: комуникативни умения, народен език, приложно изкуство, здравословен начин на живот, здравно образование, граждански компетентности. Според възрастта и интересите на учениците сформирахме 8 групи под формата на клубове и студия. Имаше представителни изяви, които изключително стимулираха учениците, а също така имаше и изнесени занятия, които се възприеха с много
голям интерес и от страна на родителите, и от страна на учениците. Моята работа по проекта започна като ръководител на клуб "Приказен свят". Клубът "Приказен свят" се трансформира в театрално студио и започнахме да се запознаваме с различните видове театър. На маса, с театърът на сенките, куклен театър. Установих, че най-голям е интересът на учениците към кукления театър и направихме много интересни представления зад паравана. Като резултат се обогатиха изключително много знанията на учениците за българското народно творчество, за народните добродетели, за традициите българските. Децата успяха да доразвият своите таланти и дарби и имаха възможност да се изявят. Като цяло, мисля, че се повиши мотивацията на учениците да участват в учебно-възпитателния процес. В 2014 година в СОУ Христо Ботев започна осъществяването на училищен проект "С какво промени света Първата световна война". Този проект ще бъде интердисциплинарен. В него се включват историци, българисти, преподаватели по изкуствата и естествено ученици от различните класове и степени, към които главно са насочени всички дейности, целящи повишаването на тяхната информираност за събитията, станали преди 100 години. Ще има и един краеведски нюанс, отразяващ участието на жителите от град Славяново във военните действия и дали живота си на бойното поле. Нашата цел е да извървим дългия път, който не само ще ни даде информация за събитията, станали по времето на Първата световна война, но и ще събуди нашата гордост, която ни прави българи. Тази учебна година на общинско ниво в нашето училище бяха финансирани и сформирани две работни групи от ученици в среден и горен курс, които бяха обучавани под формата на часове за свободно избираема подготовка, здравно образование. Първата група включва ученици на възраст 12-13 години, които за първи път бяха обучавани в интерактивни методи на работа, а именно мозъчна атака, работа по групи, решаване на казуси, дебатиране за и против, споделяне, разказване, съпреживяване. Втората група включва ученици на възраст 15-18 години. Там моята работа бе концентрирана основно относно тяхното полово поведение, тяхното поведение извън дома и извън училище. По принцип, моделът на поведение на всеки един от нас, моделът на подражание на всеки човек е много лична и много конкретна позиция. Ние живеем в години на преход, в много динамичен свят и е крайно време вече да си признаем, че едно общество е много силно, ако то инвестира цялата си енергия, всичките си знания, всичките си умения и сили в младото поколение, в потомството, което ще остави след себе си. Само тогава ще се създаде една здрава нация. Само тогава нацията ни ще бъде щастлива, по-силна, по-успешна и по-богата. Благодарен съм на учителите и на училището, защото преди много години бях войник за кратко време в Котел и видях един надпис над входа на едно възрожденско училище. Помогни ми да те възвеся. Мисля, че по-кратък израз на мисията на едно училище няма. Учениците са деца. Те се формират. И те винаги ще се върнат в своето бъдеще, ще се върнат към своето училище. Няма начин да се забрави онова, което е направило училището за тях. Времето лети, поколенията се менят. Днес отново ще стане вчера, за да продължат приказките в летописната книга на училището.